You're a figment of my imagination. Really? Is this a figment of your imagination? Beetlejuice е продължението на хитовият филм от 1988, който е и любимият ми филм от Тим Бъртън, завръщащ се на режисьорският стол. В семейство Диец се случва трагедия поради неочакваната смърт на бащата в семейството, като това дава интересната възможност на филма да изследва как различните хора се справят с загубата на любим човек. Филмът започва много обещаващо, що се отнася и до новите персонажи. С фантастичното появяване на героинята на Моника Белучи под звуците на Tragedy от Bee Gees. И аз си викам, тя ще е това, което Beetlejuice бе в първият филм. Героинята ще се появява спорадично и за кратко, но присъствието й ще се усеща още от началото. Поне така се надявах, но случаят с Долорес не е такъв. Тя се появява за много кратки, незначителни моменти, колкото да ни припомни, че за главният герой има някаква опасност, но в действителност реална опасност така и не се появи, колкото и да я очаквах. И героинята си остана с неразвит потенциал. Иначе, завръщащите се герой, Майкъл Китън в главната роля отново оставя следа, макар и не толкова голяма, колкото в първият филм. Но сцените с него носят необходим живец на историята. Уинона Райдър в ролята на Лидия Диец е героинята, която е използвана от наратива да разясни или припомни как работи светът на Beetlejuice. Но най-тъжното за мен бе, че сякаш героинята е загубила детското си любопитство към новото и непознатото, което мисля, че е целенасочено от страна на сценаристите, но все пак, както казах, е малко тъжно. Джена Ортега също се справя добре в ролята. Не съм гледал Wednesday и не мога да направя сравнение между двата й общи проекта с Тим Бъртън, но ако искате ревю на сериала, пишете долу в коментарите. Но както в Scream 5, така и тук се вижда огромният потенциал. Лентата обаче има два проблема, които ми извадиха очите. Първо, прекалено многото персонажи, с които историята съвсем очевидно не успява да жонглера добре. И имаш чувството, че гледаш два съвсем различни филма. Например, героинята на Ортега и героят на Дефо са сякаш от две напълно различни истории. Другият и според мен най-голям проблем на филма е тоналното му непостоянство, а именно фактът, че лентата като че ли прави стъпки да разгледа как различните хора в едно голямо семейство приемат загубата на близък човек, само за да се окаже, че в крайна сметка възможността за по-дълбок коментар е опорочена от някоя не особено добра шега. Who wants to go first? All right, I will. See, I'm willing to do the work. В заключение, Beetlejuice е леко разочароващо продължение за мен, което въпреки че запазва чара на оригинала, му липсва ясна посока на наратива и е пълен с второстепенни герои, които нямат много ясна цел в цялостната история. Моята оценка за Beetlejuice е 5 от 10. Вие гледахте ли вече филма? Отговори ли на очакванията ви? И кой е любимият ви филм от Тим Бъртън? Споделете в коментарите, ударете лайк бутона, ако видеото ви е харесало и цъкнете камбанката, за да получавате нотификации за новото съдържание. Аз съм Симеон, това е Cinema Town и до следващия път. Чао!